наблюдаваме интересно държание в социологическите агенции и днес ми се обади една жена, така притеснена, че Величие го е нямало и го давали между 2,5 и 3,4 под чертата. Сега, възможно е аз да имам грешка в моите наблюдения. Възможно е Международната агенция, която неехме да ни даде резултати, тя да греши. И наистина нещо подобно да се случи, но ще наблюдаваме какво се случи на изборите. Ако на изборите се окаже, че Величие сега пък че има повече гласове от Възраждане, а Възраждане е далеко от числата, които казват, тогава може да се случи така, че хората в един момент да осъзнаят, че не трябва да се гледат национални медии. Защото там това нещо, което се случва, е грозна манипулация на общественото мнение и социологическите агенции не служат за нищо, освен да формират обществено мнение. Хората, които ги гледат, започват по някакъв начин да чувстват обреченост и да не вършат това, което трябва да вършат всеки ден. Така че наблюдаваме още един път и ако този път социологическите агенции отново се окаже, че правят същите номера в полза на управляващите, тогава мога само да кажа едно нещо, че вие би трябвало много да сте ядосани на тези хора, които толкова години правят така, че ви заблуждават и вие вместо да промените нещо в живота си, унищожавате държавата. И тези са едни от главните виновници. Няма по-голяма чума от ГЕРБ, ДПС и ППДБ. Другите са вторични образования. Чао за сега.